Elise! Elise! Елис! Елис! Справи се! Криси, къде да снимаш с Нагаля? Аз камен ще снима, камен е. Снимай. За търпението, за желанието и за старанието да научат нашите деца, поне на азбуката ни. Благодаря ви. Взимай си го, това е прича. Бързо. Живи здрави. И до година се надяваме повече деца. Окей. Сега започваме с диковите, които са с първи клас. Правиш ти. Добре, Виктория, отивай преди. Хайде го на мен, ето го държа. Ти отивай там, причица. След като получите дипломата, откликва към камерата и елате при мен да си получите малкия подарък. Там гледате, там ще бъде камера. Да, казваш Мъничките работиха много усърдно цяла година. Трудно е да идваш в неделя, че отгоре на всичко и да учиш. Съвсем различен език, който всички останали говорят около тебе. И те положиха страшно много усилия, научиха азбуката, могат да стричат, знаят, че това е стричка, дума, изречение, което слушат по 3 часа и половина български в неделя, което е страшно важно за развитието на езика им. И ние специално сме много горди с тях. Браво. Ния! Да. Браво, браво. И от името на училището им подаряваме по един български молители, химикал, зависимо от колко са големи, с тефтерче и с пожелание. Записвай думи, впечатления от твоите летни приключения. Браво. И ще ги очакваме на есен да ни разказвате. И всички завършват с шестици. Браво! Браво, браво. Елис? Браво, Браво. Тия? Като мънички, да го витарате у нас, скочница. като Валентин го влачи. Да. Мелани? Как се вълнува? Що не сядаш? Къде е мъжете на работа? Махни го и седни. Салфетка. Александър? Браво, Миши! Най-посълтия! Аз се затворих. Аз искам само да кажа, че за мен беше огромно
Никол. Хели, вземите дипломата. Турбичките можете да ги оставите.